Май го видяхме, не съм сигурен. Около там, където кардиора се върти. Сигурно пак е влязъл в уличката. Не беше. Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще играем криеница, която стана повече от брутална, така че съм сигурен, че ще ви хареса и ви препоръчвам да я изгледате до края. Разбира се, ако искате още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да използвате промокодовете ми за отстъпки в OZONBG, а именно HexGG и HexPCGG. Освен това, ако се интересувате от ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И последното нещо преди да започнем с днешният епизод е да ви кажа, че в 19.00 съм нажило в трово профила ми. Ако се съберем над 300 човека, правим раздаване на безплатен съб, а нещо, което ще стримваме днес, е историята на Minecraft пакта. Разбира се, на по-късен етап ще има и нещо друго, което обаче все още не е планирано. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добре, айде, раз, два, три, старт. Васето, намери. Или умри. Може да опитате. Добре. 10 секунди по-късно. Бягай! Обикновено така става. Карма. Той не е с такова. Не съм с спортна. Не. За жалост. Толкова добре ни беше с спортните, по-хуи гонки стават. Не. Трябва да ви мъчам. Е, ти понеже не мога да караш за това. Да. Чакай, че щях да си чупя прозореца без да искам. Тишина. И спокойствие. Не знам, той сигурно си смудри. Той как паркира криво до мене? Първо гледай дали има брада. Скарам я къла. Аз по това те разпознах също. Имаш и брада. Аз нямам брада. Така. Ще движа по по-главните улици. Този светофар. Някъде наоколо. Това не е Васето. Не виждам никой. Добре. Спокойствие. Само далечината да ги гледам, никъде другаде. Не ми трябва близо до мене. Ох. Тази зона е кофти тука. Не, това сами кай, че не мога го намеря, бате. Така. Как изглеждаше? Беше с... над дълга коса. Червения доминатор? Аз. Опа, чувам полиция до мене, това не е добре. Той ще си сменил? Да, той ще си сменил, аз това казах. Но му е бейсик лицето, мисля, че. Този как зави, бе! Кво чака са? Ринг. Аре, бе, кво чакаш, бе? То ще ми издаде. Няма светофар, маняк, карай! Ало! Сашко! Аре, бе, на... долната част, около мола. И го търсете. Тръгна. Около това. Сети се той. Ето някой. А той ли? Можете, че мога да му... Той е нарочен щика. Да, това е той, над банка на TLS Custom. Къде? Банката на TLS Custom. Автомобил? На... такова син... цвето син джакал. Малко по-тъмен бъдат ти. Или сив. Не мога да видя сега това. В мола вътре. В мола вътре, да? Да, не прави скок. Излиза отгоре. Къде отгоре? А, виждам търго с кола. Е, не знай, че в мола как има една дупка и... Да? Ще излиза. Обаче го изгубих. Еми, излезе. Е, как? Е, аз съм с доминатор, не съм толкова бързал за... Преде. Казах ви, че ще излезе. Доминатора не ми най-функционалната в завоите. С каква кола беше? С светло син джакал или сив? Зависи от фаровете, че от фаровете са жълти. Добре, аз не бях ли до него преди малко? Ми ти сигурно жълти си бил? Фарове ли? Аз имам жълти фарове на доминатора. Ох. Дарих го. Това са нормални, просто не са леди.
Да му се не види, пък и беше спортно. Зелено, това ще бие много на очи. Много ще бие на очи. Беше късо постриган. Чакайте, разследим зоната. Скочи, бе. А, така. Къде разбра? Те спряха. А, да не се скрата. Колата ми се деспауна. Този спря на среднището. Съборени. Ох. Тази кола ще бъда твърде лесно открит, според мен. Много бие на очи. Някакво мазно зелено. Тази пък е жълта. Леле, колко трафик има около мен. Със сигурност сме ни около, нали? Да. Не е много сигурно. В тази кола имаше травести. Намерим. Кой е това? Не сме ни около. Лайф инвентъра. Лайф инвентъра. Добре, продължай, следи го. Бокс, ми... Да, посока. Посока... Долно... Смисъл, връщаме се към общината. Завива надясно. Къде е кардиора? Обръща назад. Влиза в уличката. С какъв автомобил е? Със същия джекал. Той е масено зелен. Къде е? Май го видяхме, не съм сигурен. Около... там къде е кардиора се върти. Сигурно пак е влязал в уличката. Леле, как ги видях и двамата? Васе, много тъпо да не си смениш колата. Аз я смених, много тъпо ти да не ме видиш. Леле, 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 леле. Не мога. Колко сте? Турбо, турбо, леле, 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 леле. Турбо, той се е качил някъде. Или може да не бейтва. Тази прекрасна полицейска кола, колко сладко ме подмина. Пускай сирените, заподозрян. Мале, мале, мале. Колко време? Иване, помниш ли един път, когато се скрих на магистралата горе на това? Зад храста. Не, не бях зад храста, но по същия начин се измъкнах. Буквално, буквално ви видях. Видях ви и тебе и Турбо как ме подминавате. Еми сигурно е със жакал. Все още. Не мисля, че го е сменил. Той няма много избор. Доминатор или джипки, брат. Да, между другото. Та сесия върши преба всичко. Аз стоим да търся дали е сменил. Добре, идеално. А, не. Иване! Иване! Крито, какъв е мазания пред мен? Съвърти около Life Invader. Май не трябва жалко. Сега ще се върна оттам, нали? С време, винаги е с време, да. Е, добре, ти прекаляваш! Ти прекаляваш! Към това, към общината. Главната улица. Къде към общината? Там главната улица, надгоре. До ева е с къста ме вече. Обаче завива надясно, минава там къде са полицаите на общината. Добре. Виждам го. Завива на ляво до бижутерия. Добре. След това пак вляво. А, what? Ето го. Ужас. На община сме, въртим се около общината. Това е фелън, не е джекал. Завива на ляво. Да, фелън, черен. На бижутерия сме, ще скача. Боже. Завива надясно. Какво ми брейкчек? Към улицата на кардиора. Да, точно пред кардиора. Завива след това надясно. Отгоре където са те за метрото. След това би ляв към лев инвендера. Обръща се пак към кардиора. Пак ляво. Не! Към община. Поднесе! Мале, колко лошо поднесе! Гадното дърво! Ма не бутай мене! Еми, човек, ти можеш да спрям!
Пак сме там до стълбите на метрото. До... Завива надясно. Отгоре ще мине до... Шорта мизерника е взел тая кола нарочно! А не, защото завива поне. Отиваме към мола. А, завива надясно. Не влезе в мола. До Лос Сантос. До LS Custom. И продължаваме към община. Леле, добре, че турбо го няма. Ого, давай, давай. А, кога бе? Турбо. Пак влеза. Къде? Даш. До кардиора, точно. Шорта е! Да ти се спука гума, да ти се спука! Искаш твоя да се спука? Къде е? Мамка му. На yes! Под общината. Махай се! На община, на община точно. Махай се! Идвам, ляв, прави кръкчета. В уличката се къде спука съм, на гума. Да. Е, то целта не е да му пъхваме гумите за живост. Иначе е изи. Ей ми, нали трябва да го... Къде е? Някой го... А, не, това е Rocket Boots. Шорте, къде си? Лос Сантос Къстън. Добре. Този още ли е тука, бе? Ей! Излиза от зона, излиза от зона. Не съм излязал, зад мола съм. Ай, зона! Ай, тука може ли? Да? Опа, обърках аз. Под мола. Къде сте, шорте? Ще скача, ще скача, ще скача. Добре. Къде ще скача, бе? На мола скока. Само че спря, за да се пробва да ме бетне зад мене. Бокс, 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 бокс. Не успях да го боксна. Удари ли те? Лос Сантос. Не ме. Аз съм много добър. Ляв. Завива наляво. Община, полиция. Моята с кола, бе! Каралели! Не, ти си с по-хубава кола! Същото е! Завива не, надясно. Фелан съм! Аз съм фелан! А, пак сме там на метро. Аз съм бял. Е, защо е, карам на две гуми, бе? До кардиора. Дърво, мамкаво! И ти бе път! Еми, не могаш. Наляво пак зави от кардиора. Видя ли го турбо? Да, точно след него, черен. Еее! Стига, бе! Еее! Тъмън ги изгубих тия двамата! Трува, къде си? Качваме се нагоре към Life Invader. Добре. Сега турбо ще е трудно да изгубиш. Щом да. Нас ти беше трудно. Давай. Стига, бе! Горе на главната улица отиваме към Лос Сантос Къстъмс. Се обърна от стоп. Това човек ли беше, бе? Аз съм. Не, не съм. Да. Къде сте, къде сте, бърна? Не, боли, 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 бодалчо. Ляп. Пратам, че някакъв лист сте, къде викаш. Сега? Лос Сантос Къстън. Някой се забим? Не. Аз бях. Десен пред община точно. Е, сега ще забия в... Не успя, обръща, защото го ударих. Не! Виждам го, спокойно. Дори фар имам. И стоп. И един стоп, да. Не то почва се. Как бе? Ще рече хуитне, ляв. Десен. Обръща. Точно след него съм. Не, турбо е с него. Аз съм, по него съм точен. Давай. Оф, сега ще вземам друг доминатор. Не десен става така. В уличката. Оф, та кринца е добре. Да получим. Де, ляв беше. Пак ляв. Подгони полиция, бе. Пак е в улицата. Чакай, той къде сте, с бял или с черен? С черен. Шорта е с бял. Къде сте? Ето го. Къде? На главната към Лос Сантос. Стига, бе! Ти няма ли да се разкараш от мене? Турбо! Ти ли си с доминатор, бе? На мола сме. Да. Как кажи, бе? Ами да, аз реал нямах време да си кажа. На мола, добре, иди. Влиза долу. Ляв. Прави пак се аз.
О, се пребах! Аман! Излиза долу, долу към Лос Сантос. Посока това. Избегавам думата. Полицията там, шо? Към бижутерия сме. Car dealer. Уличка влиза. О, босна се, аз го ударих. Абе, лимузината позволена ли, защото сега му са бокси много? Са бокси много. Между уличките сме баш пред car dealer-а. Ляв, ляв, прай. Леле, шорте! Пак шорте on fire. Към бижутерия. Какво? Чорте, какво правиш, бе? Мисля, че ще направи ляв. О, бъсна се. Не се смей никога на останалите. Аз се смях на Иван как се заби. И се бъсна и той. Къде? Под car dealer. По уличките минаваме, малките. Излизаме пред общичите. Това ти ли се? Пак десен. Десен пак обръща по същите улички. А, върни се към car dealer. Към car dealer, към car dealer. Пред car dealer е баш. Сега прави 10. Как така полицай ще ме стреля от Фелдзер, бе? Как полицай ще ме стреля от Фелдзер, бе? Това така... Обясни ми как имаше полицай в Фелдзер? Ти май не го очакваш. Еми шорта слезе да ме стреля и... А, пусна се. Къде сте? Не знам шорта. Пълно безобразие! Пълно безобразие! Видей го, видей го. Добре. Аз съм с джакал, което ще набира малко по-добре от феланите. Мале! Затова съм. Вече набира доста, може да се смазва. Препотих се. Спокойно. И аз. Ляв. Къде сте? Лос Антос къде сте му се отгоре. Прави ляв към... От страни на Лос Антос. Не влезна вътре. Продължаваме към полицията на... Мале! Кометуя, бе! Много добре, влезна много добре. Кометуя, бе! Аз съм пуснал зад него. Опитва се да направи скок. Ама е това майлико. Това си това майлико. Давай, бърщаме го. Къде отива? Следвайте го. По него съм. Прави ляв на бижутерия, не влезнахме в уличката, карам на две гуми, пак съм зад него. Къде? Пред община, паш. А, не! Дай ми хареса как е и очакваш и бус. Лос Антос, Лос Антос. Не! Бусче! Педо бусче! Лос Антос, къде съм го обаче първо. Давай от другата страна го боксвай. Няма кой. Не ме, изнасилвай мене. Не, идеята е беше друго да взема, ама че... На къде отиде? Де са? Над мола. Отгоре на това е. Над мола. Обръща, обръща. Да. Давай. Не! Чисто зад него, зад него съм, спокойно. Къде? На враг. Къде си, Турбо? Отиваме към бижутерията. Добре. Ляв, към car dealer-а. Уличка, наляво. Ляво, удари се. Мерси. Аз го ударих, ето го. Мамбана. Връщаме се към общината. Ляв. Пак е ляв. Давай отзад. Не. Ох. Десен. Малко ви помогнах тук. Не! Не успях да го обърнем. Давай. Не! Много съм бавен! Кой на всичко наред? Десен, ляво, дясно, казвайте. Дясно. Над банка. Казвай. Пак дясно. А той е горе на това. Пак дясно към Ева с къстъма. Ох! Ей, мизерите го! Главата, ес! 18 минути и 30 секунди, това беше брутално.
Васео, мале, аз с чиповете и на бушчето прецаках много. Майко мила, тази крейница мисля, че стана повече от брутална. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.